За нас е голяма чест да бъдем домакини, да посрещнем Шри Шри Рави Шанкар, чиято визия наистина е довела до тази изключителна, невероятна трансформация на човешкия потенциал по целия свят. Така че, дами и господа, моля ви, нека да посрещнем Шри Шри Рави Шанкар. Знаете ли, всъщност това е работа на всички доброволци, които вършат. Аз просто получавам кредита и заслугите за това. Добро утро! Прекрасно е да бъда с всички вас. Поел съм тази мисия да сложа усмивка на всяко човешко лице. И се надявам в това да не загубя моята процеса. Човешките същества, всички ние имаме някакви отговорности и някакви нужди. Чувствам, че когато нашите нужди надминат нашите отговорности, светът става много алчен, напрегнат, стресиран. Но когато нашите отговорности са повече и нашите нужди са по-малки, човешките ценности разцъфват, хората се вдъхновяват и това е, което съм поел като мисия. От времето на Махатма Ганди, понеже идваме от тази традиция, той винаги казваше, че нашите нужди трябва да бъдат минимални и ние трябва да поемем отговорност за целия свят. Когато започнахме да работим с този принцип, в селата, в засегнати райони, хората са хора, те се трансформират. Днес ние сме изправени пред заплахата на тероризма по целия свят и мисля, че единственият начин да потушим това е чрез образование, да обучаваме хората, да им дадем широка перспектива, да им помогнем да се освободят от стреса. Затова чувствам, че е нужно да ги докоснем човешки. Какво мислите? Не е ли така? Защото оръжията не могат да потушат оръжията. С сила не можем да ги потушим. Това сме го видели в Афганистан и на други места. Когато им дадем тази широка перспектива, че човешкият живот е толкова ценен, ние сме тук на тази планета за толкова кратко време, 80-90 години, защо искаш да убиеш някого и след това да станеш нещастен? Защо не се отпуснеш? Да ги обучим как да отпуснат ума, как да имат това чувство, че целият свят е едно семейство. Цялото земно кълбо е част от теб и ти си част от едно световно семейство. Тези няколко показатели с философски подход и практични средства да се върнат обратно към живота прави голяма промяна. Когато стресът и напрежението победят човека, той съжалява за миналото или се тревожи за бъдещето, ядосва се на миналото и постоянно се притеснява за бъдещето. Умът е в такова неспокойно състояние, той не знае какво прави. Това е, което виждаме, когато преподаваме в затворите по цял свят. В момента, в който те започнат да се отпускат, да поемат няколко дълбоки дишания, те започват да осъзнават, че това, което съм направил, е голяма грешка. Не биваше да го правя. В момент на гняв, разочарование, емоционален изблик, човекът импулсивно действа и след това съжалява. И го оправдава това нещо. С това те могат да се успокоят и да се държат по-добре. Така че този модел действа и той е практичен. В това време, когато хората губят надежда в доброто живеене, моралният начин на живот, по хармоничен и мирен начин, вярата в ненасилието, която изчезваше, сега се връща обратно към обществото.
И това е нещо, което ни дава повече надежда. Ние трябва да донесем тази хармония, да обединим хората. Мисля, че всички ние трябва да работим. Не мислите, че е така? Да? Всички трябва да работим заедно. Всички трябва да работим заедно.